За 28-ма поредна година фондация Еврика предостави стипендии за даровити, изявени ученици и студенти. Двама от 55-мата избрани са курсанти четвъртокурсници на Висшето военноморско училище Никола Вапцаров. Петър Генов и Драгомир Маламов се гордеят с постиженията си в научната област. Петър е с отличие в областта на инженерните науки за електроника, автоматизация и електротехника. Драгомир в машиностроителните технологии. Служа на Република България. Но моите награди са от различни научни сесии, изнасяни в България, от различни университети. И с тях просто кандидатствах и станах победител. Самите доклади са насочени точно в електрониката и автоматизацията на различни тематики. Какъв е приноса по-конкретно? Приноса ми е, участвал съм в различни научни конференции, сесии с доклади в тая област. Двамата курсанти споделят, че след като завършат, ще изграждат професионалния си път във военната сфера. Ще останете ли в редиците на българската армия? Ще остана, да. Със сигурност аз съм много мотивиран. Откъде идва мотивацията? Идва отвътре. Патриотизъм, може би, не знам. Със сигурност смятам да остана. За мен това е чест, гордост. И смятам, без колебания. Еврокомисар Мария Габриел благодари на наградените за техните усилия и постижения. Подчерта, че истински се гордее с успехите на младите българи във всяка една област. Много важно за мен е да видя и че сред стипендиантите има отличени в новите технологии. Искрено вярвам в това, че бъдещето на Европа е цифрово. И аз ви благодаря за това, че вие днес пишете с такава сила, с толкова елегантен стил и с такава неповторимост в неговите страници. По-рано днес в лекция еврокомисар Габриел изтъкна необходимостта от цифрови умения, защото 80 милиона европейци никога не са използвали интернет, а само 37% от активно работещите имат основни цифрови умения. В Стария континент не достигат 300 000 IT-специалисти, а след две години ще са половин милион.